Искам се да победят Юнайтед, разбира се, но на базата на някои игри, които показват от много време насам, ще бъде доста трудно. Особено, щом Ливърпул така последен сезон играят за своя треньор и ще искат наистина да направят така, че да го изпратят по специален начин. Това си мисля, че ще бъде доста трудно. Обаче надеждата умира последна. Дори и в момента да имаме негативен пример, продължаваме да живеем с надеждата, че нещата ще се развиват както му се иска на човек. Иска ми се да е различно, и затова бих казал, аз играх и в Тотнам. Това и Арсенал да кажа ще бъде малко странно. Следователно съм пред труден избор и ми се иска да е Юнайтед или Тотнам, живот и здраве. Но в случая Сити имат опита. Миналата година го показаха, гонеха и накрая победиха. Ливърпул последен сезон за Клоп и ако могат да станат шампиони за Клоп, ще бъде феноменално. Арсенал, ако са се получили от грешките си миналия сезон, могат също да изненадат всички. Но може би Сити имат най-големи опит и сигурно накрая може би пак те ще бъдат шампиони.